Ей, имаш му Рокки, лад, тук е. А, виж от тускъде се е наврял въгъла, бе, им бухал мръсен. Брат, бръмбър, бръмбъри, ято бръмбъри! Къде бе? От теб се чуват. Но всъщност за бръмбърите стадо ли е по-правилно или ято? Не знам, рояк. А, да, прав... да, рояк, правилно. Ей, млъкни бе, брат! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG и промокодът HEX-FIFA за 5% допълнителна отстъпка на стандартното издание на FIFA 20, а линк към нея може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Котка. Котка, и какво ще направим на котката? Нека в голем мъч... А, не, чакай, не, мраза котки! Чакай, не, котка ще правим, котка ще правим! А, котка! Айде, де! Добре, аз ще правя играчката на котката. Аз ще направя котката тогава. Чакай, но искам да я направиш върху играчката, стой. Не, гледай да няма плескаш, моля ти се. Да я направя върху играчката. Да, стой са. Брат, нямам време да ти правя котката върху играчката. Защо да нямаш? Добре, прави я долу. Ще направя котката и после ще направим играчката. Добре. Внимавай само колко грозна котка правиш. Че като те знам тебе... Направо ми става лошо. Я не бей така. Така... Тук имаме колко? 4, 1, 2, 3, 4. Ето така. Човек, представям си какво създание ще направиш. Направо ми е лошо. Добре бе, разбрах, че не ти харесва как строя, не ни пука много. Добре. Аз пък харесвам повече как строя. Аз влагам старание. Старание! Ти на това ако му казваш старание, боже мой. Направо нямам думи. Добре, Василе, това е видно бе. Чакай малко. Ти котка или динозавър правиш? Котка-завър, не бе, спокойно, ще направим една хубава котка, само гази малко да го оформя. Брат, защо е черна? Е, против черните котки ли имаш нещо, е? Не, ама, ми е странно. Ти си първият човек, който му е странно да вижда черни котки. Ми не, просто в момента точно за... Някоя ти пресече пътя днес? Не, аз такива проблеми нямам. Не ми влияе това. Да, на мен ми се струва, че точно това ти влияе. По-скоро ти, ако ми пресечеш пътя, ще бъде на нещастие. Опа. Така, аз почти съм готов с моята гигантска играчка. Оп. Ето така, да направим само и най-горната част. Брат, този смях не ми хареса, който го извади току-що. Ама изобщо не ми хареса. Обикновено го правиш, когато си се провалил много жестоко. Е, какво бе, не е зле? Брат. Става. Стой сега. Не става, това не става, това не е ставане. Опа. А всъщност наистина става, what the fuck, аз не гледах. Това наистина става. Ето така. Брат, много яко ти се получава. Стой само. Ще й добавим петна, ето така. Това реално е сняг, но нека седи като петна, 3D петна, човек. Никой друг няма да се е сетил. Котка с петна. Прави главичката ти на котка. Петниста. Коя главичка да й правям? Е, някой от трите. Чакай! Къде е тръгна да правиш? Си гани отдолу, бе, брат. Стой. Ей, сега ще направим. Опаля. Ти с вълна я правиш, окей. Значи да взема вълна. Розово за уста. Или по-скоро... Да, нека е такова. Какви очи ли сложа? Много. Брат, имам идея. Чай са. Ще го направим както онези бяха направили преди лъвчето. Ти си го направил като да не казвам какво той е крак. Гледай. Нямах време, защото почна да се ядосвам и наспамих купчета.
Чакай, моята идея беше същата, просто ти не ме остави да я направя. По-напред трябва, шут. Гад мръсна. Стой, така е добре. Къде бе, брат? Котките не са с къси муцуни, бате, не са с човешки лица. Да, знам, но стой. Добре, дай ето така муцуната. Не, не и така. Брат, стой. Остави ме да оправя, довери ми се. Къде отиде вълната? Добре, ето така. Стой сега. Как се взима розова вълна? Ми, както се взима. Все едно. Забравих с кой бутон просто. Брат, виж! И не ти харесва муцуната, а? Не ти ли харесва? Какво ти бе? Брат, остави го бе! Добре си е! Не бе, какво го направи? Е, по-добре. Мустачки служи. Служи пажина за мустачки. Не, това ще е таш. Имам идея. Това е много добро! Да, чакай, това е много да добро. Не, така прилича на тюлен, да, брат. Махни го. Всъщност котката стара много сладенка. Може би ето тези петна ще ги разкарам. Махни петната, ужасни са. Само по опашката. Нокти. Стой, не, ще даже по опашката ще махна. Аз ще ги сложа. Не, аз по опашката. Чакай, добре, махаме всичките ето такива. Нокти, ето ти нокти. Черна стълба. Не, ето ти нокти. Готово. Неизрязани такива. Според мен е стара много яка. Махам опашката, тая е ужасна. Брат, беше идеална. Не, много права беше. Много права беше, еми. Е, те харесва ли ти? Да, супер е. Ами, добре, да видим сега останалите какво са направили. What? Животно е. Тези са построили две котки. Като това е изобщо... Да. Малко котенце и човек. Това е коала, не е котка. Това е черна кола. Какво това е това? Не. Това прилича на крава котка, брат. Боже господи, маса котка. Да. Това е пиксел арт котка, която не се е получила, кой знае. В смисъл само главата са и направили. Човек, толкова ми забива от тия простоти. Това е котка гризли, човек. Котка гризли. Уау! Циклоп котка. Не, всъщност това е циклоп с две зеници. Да, съгласен съм, аз точно мислех дума. Ей, опашка. Спечелихме, брат! Уау! И то с доста голяма разлика. Мале, не мога да повярвам. Удри, котко! Убав мъчък, убав. Мъчък. Какво правим сега? Аладин! Айде, Аладин, да правим. Айде, Аладин. Така. Крокодил. Добре. Чакай. Взимайте му зелено. Сменям пода директно. Ще направя една река! Ще направя река, стой! Ти прави крокодила до реката, аз ще правя реката. Добре, реката е готова. Човек, какво правиш бе? Това е крокодилозавър. Майко мила. Еми, те са преки наследници на динозаврите, така че. Това ми е ясно. Стой да помага, майка. Не пипай крокодила ми! Не го пипай! Ще се слем отново споко. И ще направим отвратителното нещо. Няма. Следа ти идеята. Искаш аз да се погрижа за опашката и за задните крака. Мисля, че е по-добре аз да направя опашки. Аз съм по-добър в опашките. Ти направи главата му. Не, направи го отгоре, нали знаеш, че имат леки... Да. Стой сега. Това обаче най-добре ще е да го направя с килимчета, защото ако сложа цял блок, мисля, че ще стане прекалено. Я да видя все пак. Да. Проблема е, че ти май използваш тъмно зеленото. Да. И моето. Не. Освен да ги направя то така със светли, я виж отгоре. Защото ти си използвал тъмно. Виж така как е. Добре, не е са... Защото ти си го използвал това вече и аз няма как... Така, сега ще се взема с главата. Абе не, направи ги кафяво, те имат... Не кафяво. Да, чакай, прав си кафяво е най-добре. Ето такъв цвят. Да, секунда.
така. Оп. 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 Идеално. Започвам с главата. Опаля. Да му направим отворена устата, какво ще кажеш? Да, много ясно. Добре. Ето така. Брат, това ще стане нещо огромно. Оки-доки. Ще се справим. Мли! Туй, ако те хапне човек. Не знам какво ще се случи. Така. В принцип има малки очички отстрани. Черни ли да му ги направя? Както прецениш. Черни мисля, че няма да стане хубаво. Я ти му погледни очите, защото мен в това не ме бива. Тук за устата, сега ще видите хора как ще го направим. Трябва ни... Айде с бяла вълна. Не. Как да станат тия зъбки, бе? Ето така може би. Да, идеално. Сега ще ми трябва... Не, по-скоро червено. Какво стана? Как вървим с времето обаче? Имаме 2 минути. Оп, добави ми. Ау, ще трябва още напред секунда. Ето. Така. Опаля. Мисля, че стана идеално. Така. Яла да го видиш как изглежда отпред. Мисля, че ще ти хареса. О, човек изглежда брутално. Очите обаче не ми харесват. Виж го отпред как е. Харесва ли ти? Да, да, само едно нещо се сещам. Очите са... Е, така ще ги подобрим. Да. Така е, добре. Сега... Същото ето тук ще сложа. Ти прави там каквото ще правиш. Аз ще се погрижа за околната среда, да не е толкова скучна. Човек, тази музика от Майнкрафт направо ми бърка в здравето. Опаля. Нека добавим и тук до него дори едно. Ето така. Насам може още малко. Ще му сложа малко черни петна. Слагай. Добре, тези пораснаха. Тези черни петна обаче отпред малко не ми харесват. Май, не знам. Както си му ги сложил точно отпред на устата. Не, това, ми добре, махни ги, махни ги. Сложи му го някъде, извиняй, обърках си малко. Теха, ето тук, така, за нос. Да, така е добре. Мисля, че е супер. Ето така, е, перфектно. Друго, още едно дърво мисля да добавя тук и да приключваме. Аз не знам какво може да се добави още. Опаля. Дай, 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 по-бързо, по-бързо го прави това. Тук там някое петънце. Чакай. Оба, не, така, много. Стига, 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 стига. Ето така. Я да видим сега какво ще стане. Да, това трябва да спечели. Я да видим. What? Хубава уста, но останалото... Да, не, само уста е. Това какво е? Уа, това е като това мишка, бе, човек! Това е плужа, бе, човек. Да, точно. Какво е това? Кисела краставичка! Ооо, добре, оцелили са мястото. Мястото е супер добро, това е най-ужасният крокодил до сега. Какво е това, бе? What? Някой е разпорил този крокодил, аз ти казвам. Да. Този май се опитал да направи анатомия на крокодил, предишния. А този какво?
Този е човека, който го е направил. Този се трансформира в крокодил или какво? Добре, как това може да е крокодил, бе, брат? Какво е това? Това не е крокодил. Това няма нито опашка, нито глава. Това е... Брат, това прилича на лисица повече. Честно. Ето това вече. Ето това е костенурка някаква. Боже господи, какво... Добре, ай, нашия, ако не вземе топ 3, не знам. Виж къде му е сложи очите, виж къде му е сложи очите. Ми, да, брат, на главата. Ето това е приличен крокодил. Да, само че опашката нещо ми е много... не знам, не ми харесва. Е, това е як. Какво е як? Чай, какво е това? Стой. Е, крокодил? Да, само че устата му е много къса. Два крокодила. Не, брат, това са риби. Това са риби. Моля? Как това спечели, бе? Брат, погледни го отпред, погледни го. Ами, гледам го. В смисъл... Нащо на кое място беше? Монстър е нашето на... Не видях, не ми изписа. И на мене. Добре. Спечелихме с котката, а крокодилът завърши на четвърто място. Надявам се да са ви харесали двете постройки. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!